Вие сте с Unboxing с Ради и днес ще ви разкажа една реална история, която се случи с тези два фенера. Клиентка си поръчва DAT фенер, който получава в офисния аконт и ни звъни, че не е това, което е поръчала. А какво се случва реално? Ето този модел го е виждала на свой приятел, вижда обаче този в интернет и понеже е на по-ниска цена, съответно поръчва него, но не е догледала, защото продуктите изглеждат почти идентично. Но сега ще отворим да видим какво всъщност се крие зад кутията, така че внимавайте като поръчвате. Някой път продуктите изглеждат еднакво, но не е точно така. Този е 398, а този е 238. Така, отваряме големия. Вътре има захранване за автомобил. Може да зареждате в кола. Имате захранване за 220 волта. Имате си през рамка. Може да си го и носите. Перфектно. И ето го самия фенер. Доста по-тежичък е от другия. Така, нека започнем с изводите. Тук се зарежда. Ето. Може да се сложите и USB, за да си заредите телефона. Ето му отпред това. И така. Освен, че има отпред обектив, който свети. Тук също има още две копчета. Управлява се от тук отгоре. И нека да видим как свети. Отварям. Имате хоп. Ето и тук. Така. Ето там как свети. Доста надалеко стреля, между другото, този фенер. Това другото, което виждаме, че има няколко функции на светене. По-силно, по-слабо и SOS-че. Тази също има по-слабо. Така, приключихме с големия. Сега ще извадим маничкия, да видим вътре какво има в кутийката. Тук имате отново зареждане за автомобил. Отново мини през рамчица. И този път имаме кабелче без адаптер. Адаптера вие трябва да си го имате, докато при другия модел е вграден. Ето го и фенерчето. Доста по-леко. Отгоре изглежда приблизително еднакво, но като сложим двата, разликата не е никак мъничка. Освен, че ето, тук имате и една лампа. Сега ще видим и как свети. Хоп. Сега да видим как стреля. Просто е по-малък. Отново имате по-малко SOS. И ето тук. По-ниска светлина и така. Нека сега да сложим двата един до друг, за да може да видим на стената как свети. Между другото, в тъмнината доста надалеч се вижда. Тук има предпазител, който е към момента сложен, за да не да ви изкарчи батерията в кутията. Слагаме ги двата. Сега ще видим. Първо е единия, после е другия до него. Това е разликата в светенето на самите фенери. Този е огромен, докато този е доста по-малък. Тук има разлика и в цената, разбира се. Така че, скъпи приятели, когато поръчвате някой от тези модели, внимавайте кой модел си поръчвате. По-големия, пак казваме, 398, докато този малки е 238. И клиентката в крайна сметка ни върна продукта и изпратихме този големия, който реално тя е искала да поръча. Направих ви едно ревю за тези два прожектора. Ако искате и вие да притежавате такъв, може да намерите по-долу в описанието. Ви пускам линкче, да може да ги разгледате цените и евентуално, ако желаете, да си направите поръчка. Чао!